правя един бърз обзор на колата отвън. 3D принтинг център. Голяма опора, голяма подкрепа. Много им благодаря. Станислав Ценкин. Сайта Alfa-SPL. А това съм аз. Това е тайника отдолу, който крие всичкия ток, който разполага колата, съответно 10 банки или 60 клетки LTO. Колата е подготвена почти изцяло от композит. Изработка на къстъм брони и така нататък. Тепърва предстои трансформация отвън и ще гледам максимално да избягаме от тези неща. Това е остатъци от SPL-тиксато, без което нито една SPL кола не минава. Фронта съответно захранен на по две жила по 16 квадрата. Най-добрите субвуфери. Лепенките и всички стикери по колата са благодарение на този младеж. Не знам дали ще се види. Това е неговото лого. Професионално се занимава с изработка на стикери и монтаж, брандиране и прочие. Източника на всичкия ток, с който разполагаме. 2 броя алтернатори, 180 амперови, асемблирани на сериозна инсталация, за да няма никакви загуби. Къстъм дистрибутор, направен за 10 минути. И съответно 65 коня бегач. Това е колата в целия си блясък и с всичките си забележки. В следващото видео ще покажа какво се крие там вътре и съответно как е навързвано, какво прави и прочие. Има място все още за стикери. Тавана е празен. Който иска, мога да го добавя там. До след малко.